Немалко зрители ще видят уникалното за софийската група дерби между ЦСКА 1948 и Левски Раковски. За Трендафил сега хубаво се връща. Бърза атака на червените. Пас може би в дясно ще последва. Да, сам срещу вратара е Марио. И 1-0 за ЦСКА, гол на Марио Димитров. Каза ви, този футболист е с уникална ефективност. И при третото по-сериозно положение за ЦСКА вкарва 1-0 Марио Димитров. Изключено бърз футболист, техничен и много добър завършващ ударин. Кара втори гол, засилват се. Кънчев. Сипна удар и гол. Прати вратаря и огъват се психически, допускат колебания и от нищото могат да си създадат неприятности, но това е грешка на растежа, неминуемо. От Левски при малко рискована атака, може би 2 на 1 сега ще стане, да видим сините ще успеят ли да изиграят. Да, номер 10 Роберт Тодоров кара гол след невероятна грешка. Неразбирателство между Дяков и Младенов. Казах ви, че са склонни на елементарни грешки червените поради младостта им. Младенов се държи за краката пред ситуацията, в която сгреши нещо, се е контузил и съдята позволява на лекар. Роберт Тодоров трябва да бъде физическите сили. Хубава контра на ЦСКА. Сам срещу вратаря, може би ще изгледа Марио Димитров. Трендафил го чака. Забави се Димитров. Това е дуспа. Чиста дуспа. Недоволства. Да, Боби Павлов недоволства от своя колега с номер 14 Кристиян Пачев. Ето сега Боби Павлов заритва топката. Юнош. Уникални нерви. Съжалявам, че продължавам, но не съм виждал такова нещо. Да видим дуспата. Шут. И вратаря лови. Вратаря лови и печели аплодисменти на малката агитка синя вляво от мен, както и на феновете на ЦСКА 1948, които определено са в екзалтирани. Тук е неприятно. Опитаха се да ме опровергаят. И хвърлена бутилка Георгиев не издържа и удари с лакът Боби Трендафилов от ЦСКА. Дали преди това той го провокира? Сигурно по някакъв начин го е провокирал. Неприятна разправия, номер 5, който също получи заслужени комплименти от мен преди почивката. Този път не издържа, явно изритан, долу в краката или нещо подобно. Обърна се и удари с лака централния нападател на ЦСКА 1948 Боби Трендафилов. Да видим съдиите дали ще дадат червен картон на един или на двамата от тях, или ще решат да успеят. На ЦСКА успява да вземе топка към Марио Димитров, който ви казах играе по двата фланга, втората играе отляво. Марио влиза сам топ, сам целата половина прекоси и сам завършва 3 на 1 за ЦСКА 1948. Не смея да прогнозирам, тъй като в футбола това винаги е глупаво решение, но май матчът тук приключи, тъй като не заради друго футболистите на сините вече с очевидно натежали крака, нямат и резерви. Поне на скамейката не забелязвам такива. Между другото, много странно решение на сините. На почивката не влязоха в съблекалните. Аз си говореха нещо на резервната скамейка. Може би така са преценили. 3 на 1 за ЦСКА с гол на Марио Димитров, който им тривиалната причина липса на пари и не играе пролета, губи служебно мачовете си. Тако Неляно единствения отбор няма засада тук. Да видим Спас Пасов, елементарно 4 на 1. 4 на 1 за ЦСКА. Матчът наистина вече свърши, не е трудно да се прогнозира. Тези, които гледат групите, са наясно, че повечето отбори имат запас срещу ЦСКА 1948. Само 30-40 минути, по-подготвените издържат 50-60.